И всички заедно ще решим проблемите. Защото не спираш? Няма да се мина. И намерих пари, за да платим заплатите във фабриката с кредит от банката. Мариана! Не разбирам. Реших, че ми сърдите, защото исках да продам фабриката и да замина, но... Сега я обясних всичко, а тя продължава. Не каза нито дума. Не знам какво е, но съм много разтревожена. Сигурно е шок заради смъртта на мама. Трябва да се ведем на лекар. Ако успеем. Ами сега, Томе? Онемя ли? Сигурен си, че баща ми е оставила една трета на тази жена Луи. От всичко. Завещанието е ясно. Но как? Очевидно, мъжът ми иска да изрази благодарността си за това, че 10 години се грижих за него. Справедливо е. Маки, Заповядаш ми да млъкна. В моя дом? Да, защото този дом е и мой. Нали, Руи? Да. В този дом, както и всичко, което е принадлежало на жена и твой. Не си го очаквал, скъпи мой. Отново ли сме богати? Дори и Христос да слезе на земята не може да промени завещанието. 10 години чаках, но си струваше. Струваше си. добре, не приключваме с това. Руи, ще направиш предложение за подялба на имуществото. И след това, надявам се, никога повече да не те видя. Ще умра от мъка. За жалост, това е невъзможното не. Ще трябва да съжителствате и да се разбирате. Ти, Мигел и Мадалена. В продължение на една година нищо не може да бъде поделено. Собствеността, фирмите, акциите. Всичко ще остане както е. Юдис казах, че ще платя заплатите и ще го направя. Елате утре да получите чека си. За 2 месеца? Да. Наистина? Договорихме се с банката. Всички знаят, че нямате вече средства. Уверявам ви, въпросът е решен. А ние ще повярваме, когато си получим чека. Заслужавате да... Моля, че ще приеме. Сам. Не ми вярваш? Не вярвам на братовчет ви. Той краде от парите на фабриката. Той е виновен за това положение. Сега аз ръководя фабриката. Виж. Така ли? И да питам отново. Вярваш ли? Тя подозира. Впрочем, сигурна е. Някой е казал. Само Моника може да